Имам градинар, който е изключително добър. И един ден си казвам, пак много ограничаващо вярване, си казвам, аз ще си мина двора. Аз така ще се почина. Нали? Самоубеждавам се. Двора ми е декари 200 и имам 2 косачки. Никога не съм ги пускал. И отивам да пусна косачката. Час и половина по-късно. Няколко дребни прорезни рани и за малко да изгуба палеца си на левия крак, защото на косачката не беше завито това отдолу. Нощ ли се казва, какво се казва и с хвърча. Час и половина по-късно, с леки наранявания, все едно съм се бил с 4 висици, разбрах, че няма да стане. Също така разбрах, че ще ми отнеме за един цял ден. Аз няма да свърша половината от работата, която този човек ще свърши. Той ми взима 200 лева. И за 4 часа двора е бомбон. И е много хубав. И аз дори гледам да не съм там, за да не ми шуми. И той е много щастлив. Той живее неговата мечта. Той иска да е градинар. Аз не искам да съм градинар. Има друг човек, който чисти вкъщи. Аз не искам да чистя вкъщи. Не искам. Ама как така няма да ти е чистичко? То ми е чистичко. Просто плащам за това. Намерете нещата, за които не искате да правите изобщо и платете на някой да ги прави за вас, някой, който си мечтае да прави това нещо, защото вие хем сбъдвате неговата мечта, хем имате повече свободно време за вас, защото всичко в живота е така нареченият, както го нарича Уорън Бъфет, opportunity cost. Какво е opportunity cost? Това е 2 часа, за които чистите вкъщи, се замислете в какво друго мога да посветя тези 2 часа.